свят, където индустриализацията доминира селското стопанство и климатичните промени заплашват нашата планета, запазването на традиционните семена и сортове става все по-важно. Добре дошли в света на Seedcard, пазители на семена, за биоразнообразие, агробиоразнообразие, опазване на екосистемите и адаптиране към климата. През последната година ние от Асоциацията на българските черноморски общини работихме усилено за създаването на общностни колекции от семена в североизточния регион на България. Тези колекции обединяват производители, градинари и професионални земеделци, които съхраняват, събират и обменят стари сортове семена с цел тяхното запазване. Ние сме тук, за да запазим нашето наследство и да осигурим бъдеще за следващите поколения. Традиционните сортове са устойчиви и адаптивни към нашия климат. Чрез тези усилия ние не само запазваме биоразнообразието, но и разширяваме възможностите за увеличаване на производството, използвайки традиционни методи и сортове. Разработихме обучителни материали, базирани на опита на държави като Хърватия, Норвегия, Бразилия и Колумбия. Нашите обучения помагат на заинтересованите да научат повече за опазването на семената. Ученията ни предоставят знания и умения, които са жизнено важни за опазването на нашите култури и екосистеми. Подготвихме и представихме предложения за подобряване на законодателните правила в България, за да улесним процеса на събиране и съхранение на семена. Перспективата е тази колекция да се разшири в банка за събиране на семена, което ще служи като основа за бъдещото развитие на устойчиво селско стопанство. Присъединете се към нас в мисията да опазим семената и да се защитим нашето биоразнообразие. Заедно можем да направим разликата.